Здравейте хора, добре дошли в трета част, защото нашата камера малко почупена. Много се извиняваме за тази грешка. И нека сега Дорката отвори деветото яйце. Бат. Демон Горгон! Ба! Хора, пишете също както казах в коментарите кое искате. За giveaway. Последното яйце Последното ще го отворяме... Хора, последното яйце би трябвало да е Само да е най-хубавото. Добре, аз ли ще го отварям или те? Аз. Добре. Едно да имаш аура. Това е част трета, да знаете. Чао за втора и за първа. Хора, гледате ли аура? Айде, да имаме аура. Нанци ли, бе? Не, Браво, бе. Не е лошо. не е зле. Не е зле, да. Брат, днеска беше бахти късметлива. Взехме Лукас, Дъстин, Еди, иска да кажа. Ерика, Хопър, Дъстин, Лукас, брат, го взехме Уил. червената Макс. Брат, го взехме Уил. Знаеш как ще да бъде яко, И бе? също взехме Демон Горгън, Демон Догс и Ненси. Бати късмета. Добре, чао! За част трета на Stranger Things яйца. Cookie Bros. Peace out!